Опашки от чакащи пред паспортна служба в Хасково. Полицаи и журналисти показаха точен мерник в състезание по стрелба. 10 се борят за директори на езиковата гимназия и гимназията по дървообработване и строителство. На 4 юли, добър вечер с новините на ЕТВ. Големи опашки се извиха днес пред паспортната служба в Хасково. Чакащите бяха предимно изселници в Турция, дошли у нас за Шекер Байрам, който започва утре. До 16 часа днес през гишетата бяха преминали 240 души. Десетки се редяха на опашка пред паспортна служба, за да подновят личните си документи. Някои чакаха с часове. Чакаме да сменим паспортите. Кога чакате? Аз сутринта дойдох в 10:30. Обаче? Обаче има много народ и 126 номер съм. Ще чакам, няма начин. За паспорт за дъщерята, за лична карта и паспорт. И много опашка има? Какво да правим? И детето има проблеми, не може да приказва, чакаме. За 24 часа аз реших въпроса и ми дадоха. А пък сега внуците дойдоха. Внуците леска ще давам паспортите и сигурно утре ще вземем. Или пак бързи услуги ще искам сега пак. Може. Да. И сме доволни. Какво да правим? По време на мюсюлманските празници струпването пред службата е обичайно, защото изселниците използват празника, освен да се видят с близките си и да подновят документите. А понеделник по принцип е и най-натовареният ден за службата. Вие сте дошли за байряма ли? Да, за байряма и да се сменим паспортите и за почивка, всичко заедно. От тук по-хубо няма. Ние сме свикнали тук, чист въздух, не идваме. И всяка година идвам. 6 месеца стоя тук, чак декември месец отивам там при младите. По данни на началник групата български документи за самоличност Нежа Митошева, до 16 часа през гишетата са преминали 240 души. Повечето от тях са хора с настоящ адрес в Турция. Подадени са общо 88 заявления за лични карти и 184 заявления за паспорти. По-голяма част от случаите се заявява бърза услуга, която се изпълнява в рамките на 3 дни. Службата работи на пълен капацитет и документите се приемат и издават на 8 гишета. 46% от извършените престъпления от началото на годината до сега са разкрити от служителите на областната дирекция на МВР в Хасково. Официалната статистика показва, че се увеличава броят на разкритите случаи, престъпността намаля. Ден преди празника на полицията, началникът на дирекцията, старши комисар Ангел Цанков, даде добра професионална оценка на своите служители. От началото на годината до сега са регистрирани общо 1222 криминални престъпления. От тях разкрити са 560 или с 9 пункта повече от миналата година. И тази година структооподеляващи са имуществените престъпления – 594 кражби, от които разкрити са 221 или 37%. В селата са регистрирани 168 броя, полицаите са заловили извършителите на 74. Констатирам, че престъпността в регион Хасково е намаляла с около 15%. 15% намаление на извършените престъпления. Като анализирайки всяки един вид от тези престъпления, установяваме, че са спаднали имуществените престъпления, противозаконните отнемания, грабежите. Същевременно е повишена разкриваемостта на всички видове престъпления, като включително са установени и повече случаи на незаконно притежание и разпространение на наркотични упояващи вещества. Полицаите са заловили 6 кг и 300 грама марихуана, 55 броя канабисови растения, 363 таблетки екстази. Намерени са още 1420 грама амфетамин и 256 грама хероин. За безакцизни цигари са образувани 45 досъдебни производства. Съставени са и 148 акта. През последния месец активизирахме работата си в насока установяване на повече извършени на такива престъпления. До момента са установени около 440 хиляди къса цигари, което е с около 30 хиляди къса цигари повече. Значи образувани са
немалък брой бързи полицейски производства и досъдебни производства във връзка с този вид престъпна дейност, които са в пъти повече от миналата година. Установени са и около 200 случая на лица, незаконно разпространяващи акцизни цигари без бандерол в район Хасково, за които са съставени административни нарушения, понеже случаите не представляват престъпление. Престъпленията срещу личността запазват тенденцията да са с нисък дял. За отчетната година са регистрирани 4 убийства, всички с известен извършител. Отборът на охрана на обществения ред спечели традиционното състезание по стрелба, което се организира за празника на МВР. Охранителите показаха точен мерник и заслужиха първата позиция с 158 точки. Втори бяха служителите на районното управление в Димитровград с 156 точки, а трети – криминална полиция с резултат от 127 точки. Тази година 24 души премериха точен мерник, измежду тях и представители на медиите. Осем отбора от по трима души премериха точен мерник на традиционното състезание, организирано по повод празника на полицията. Измежду стрелците имаше представители на криминална полиция, специализирана полиция, районните управления в Димитровград и Свиленград и други. Участват служители на ОДМВР Хаско и отбор на медиите. Разстоянието е 25 метра до мишената. Изстрелите са три пробни с 8 зачетни. Стреля се с пистолет Макаров, калибър 9 по 18. Накрая ще бъде излъчен победител между индивидуалните, смисъл индивидуално, и ще бъде излъчен и отборно победител, като събере от сбора от резултата, на който ще покажат. По 60 точки отстреляха началникът на областната дирекция на МВР Ангел Цънков и началникът на КАТ Хасково Иван Расоков. Добър мерник показаха и представителите на медиите, които преминаха специален инструктаж преди да получат пистолет. Към оръжието винаги се подхожда като към зареден. Пълнителът трябва да бъде изваден. Ще ви обясняват, всичко се прави по команда. Първо се стрелят три пробни, проверява се мишената, коригира се стрелбата. В крайна сметка първи индивидуално стана Красен Колев от районното управление в Димитровград с 76 точки. Втори бе Пламен Митев от криминална полиция с 69 точки, а трети с 68 точки се класира Адам Адамов, началник група охрана на обществения ред. Ваше наблюдение, как се справиха журналистите? Ами добре, да, добре, не пропуснаха мишената, което не е очудващо и не е изненадващо, тъй като ние почти всяка година си ги каним, така че няма какво да ни изненада. Логично, отборът на медиите бе последен. Журналистите успяха да отстрелят общо 48 точки. Изложение и демонстрация на техника направиха полиция и пожарна в Смолян по повод утрешния празник на МВР. За децата най-голямата атракция беше да се качат на противопожарната стълба. В продължение на няколко часа пространството пред областната дирекция на МВР в Смолян се превърна в притегателен център за деца и възрастни. Подразделенията на Вътрешното министерство, полиция, пожарна, гранична полиция изложиха техника и оборудване, които са в помощ на служителите при ежедневната им работа. Очаквано най-любопитни бяха децата. Мълчуганите искаха да се запознаят с граничарското куче. Други се интересуваха от оръжията и биноклите за нощно виждане. А най-голямата атракция бяха противопожарните автомобили и особено 30-метровата пожарникарска стълба, пред която се изви опашка от желаещи да се качат и да погледнат града от високо. Това е доста интересно, защото като попаднем в някой случай за пожар или нещо подобно, можем да знаем какво да правим. Стилиан и приятелчето му Димитър от сутринта обикаляха пожарникарските автомобили и споделиха, че един ден може би ще станат пожарникари. Добра работа е да помагаме на други хора. Много родители също бяха дошли заедно с децата си. Интересна ни е техниката и как се борави с нея. Можем да сме по-сигурни, когато имаме такава техника. Мисля, че можем с високо вдигнати лица да посрещнем професионалния си празник. Отчитаме добри резултати в работата по основните направления на дейност на всички структури.
Старши комисар Димов направи уточнението, че винаги има какво още да се желае в работата на МВР. От гранична полиция пък отчитат сериозен миграционен натиск по българо-гръцката граница, за която отговаря Смолянската регионална дирекция. Взети са всички мерки, има добри резултати, повишава се капацитета на гранична полиция с технически средства, с човешки ресурс, който ще доведе до ефективното противодействие на нелегалната миграция. Празникът на МВР 5 юли беше отбелязан в Смолянската дирекция още с футболен турнир и турнир по стрелба. Пожар обгази хасковският квартал Република днес в късния следобед. Пламъците се разгоряха в едно от сметищата край улица Акация. Вследствие на това гъст сив дим се разнесе покрай ромските къщи. На мястото на инцидента бе една пожарна, а пострадали няма. Огънят в сметището край улица Акация пламнал малко след 15 часа днес. Изпратената на място пожарна кола едва успя да достигне до самите пламъци. Хората, които живеят наблизо, разказаха, че буклуците се запалили внезапно. Не знам, от слънцето ли или някой дете фарлили нещо, не виждам нищо. Близо половин час пожарникарите гасяха подпалените буклуци. През това време ромите в дерето бяха обгазени от гъст дим, придружен от задъшлива миризма. Много е опасно, ама кога да го правиш? А кажеш, къде да идем? Опасно е, знаеме, че е опасно, ама пазиме се и така. Не излизаме вънка. Подобни инциденти са почти ежедневие за ромите, които живеят в близост до сметището. Затова и пожара не предизвика особен интерес. Редовно, най-редовно. През лятото, така от топлина ли какво, целият квартал, буклука им тука. Книги, миниги, всичко тука фарлят. Някой да не би нарочно да го пали да унищожи буклука? Да, не съм видяла. Не съм видяла нарочно някой да е фарли. Ама много книги има, буклуци има, целият квартал тука. Миналата година сметищата, които са в близост до улица Акация, са горяли поне 20 пъти. 50 златни накити, укрити в сутиен, задържаха митническите служители на капитан Андреево. Ценностите са от 14 каратово злато на стойност 14 280 лева с общо тегло 255 грама. Те са пренасени от жена, пътуваща в автобус с българска регистрация. Контрабандните златни накити са 12 чифта обици, 21 пръстена, 9 медальона, 4 гривни, 4 синджира. Те са задържани при проверка на автобус с българска регистрация. Пътниците и шоферът заявили, че не внасят стоки и валута за деклариране. Превозното средство обаче е селектирано за щателна митническа проверка. При личен преглед на една от пътничките, митническа служителка установила в сутиена на дамата необичайни подплънки, които се оказали нейлонови пликове с общо 50 златни накити. Според направената от вещо лице експертиза, накитите с общо тегло 255 грама са от 14 каратово злато на стойност 14 280 лева. Няколко часа по-късно при митническа проверка на друг автобус с румънска регистрация, влизаш в страната от Турция, са открити 859 грама сребърни бижута в дамска чанта на румънска гражданка. Контрабандните златни и сребърни бижута са задържани, а на пътничките са съставени актове за нарушение на валутния закон. Петима са подали документи за участие в конкурса за директор на Хасковската езикова гимназия, шестима пък са кандидатите за гимназията по дървообработване и строителство. Припомняме, че шефовете на двете големи хасковски гимназии, Пенка Дилиева и Александър Батимов, получиха предизвестия за пенсиониране в края на учебната година след изричното нареждане на просветния министър Меглена Кунева училищата в България да се освободят от всички навършили пенсионна възраст. Пенка Дилиева е директор повече от 18 години, а Батимов 32. Обявените места за директори в област Хасково след заповедта на министър Кунева са 6 за едно държавно и 5 общински училища. Днес бе последния срок за кандидатстване. В Хасково двете училища вече са известни. Гимназия за преподаване на чужди език с професор доктор Асен Златаров. Там имаме към момента, все още има 2 часа и половина до края на работния ден. Така към момента там е подадени 5 заявления, 5 комплекта от документи, с един повече има за професионална гимназия по дървообработване и строителство Цар Иван Асен II. Това всъщност е училище с най-много кандидати. След това е гимназия преподаване чужди езици в Хасково. В основно училище Любен Каравелов в Свиленград има 5 комплекта от документи. С по-малко вече, с по 2 комплекта има подадени за училищата в Ябълко и в Железино.
по същия начин и в СОУ Свети Климент Охридски, Симеонов град. Конкурсът ще се проведе в три етапа – допускане по документи, писмен изпит и интервю. От инспектората по образование се въздържаха да назоват имената на кандидатите на този етап, макар че така или иначе ще трябва да публикуват на сайта си допуснатите до участие във втория кръг на конкурса. Изискванията към кандидатите са: да имат 5 години учителски стаж, да имат специалност от дипломата завършено висше образование, което могат да формират норматив от часове в училището. Следващия етап е тест за проверка на професионалната компетентност, познаването на нормативната уредба, а след това е вече интервюто пред комисия. Там отново се проверяват по 4 или 5 критерия готовността на кандидатите да заемат тази длъжност, отново управленска компетентност, професионална компетентност, умение за вземане на решения. И след това вече за решението, най-вероятно теста ще бъде на 18 или 19 юли. Според началникът на инспектората по образование Иван Панайотов, сред желаящите да бъдат училищни директори има доста силни кандидатури и той се надява на есен гимназиите да имат добри нови ръководители. Те трябва да бъдат назначени в началото на месец август. По неофициална информация, сред желаещите да застанат начало на елитната езикова гимназия са директорът на Димитровградската езикова Красимир Кръстев и Даян Янев, учител по български език и литература в природо-математическата гимназия. Последният е и общински съветник в Хасково от реформаторския блок, а преди години бе експерт в инспектората. 200 души ще бъдат включени в нов проект на община Хасково «Шанс дома». Той е на стойност 500 000 лева. В него ще бъдат включени възрастни хора и деца с увреждания, а целта е да се подобри качеството им на живот. Проектът е продължение на предишната схема «Нови алтернативи», по която бяха включени 92 души. Сега те ще бъдат пренасочени към «Шанс дома». Предстои създаването на център, в който почасово ще се предоставят услуги на потребителите. Това могат да бъдат възрастни хора над 65 години с увреждания или такива, които не могат да се самообслужват. Могат да кандидатстват и деца. Идвайки в центъра, възрастните хора ще могат да получават комплексни социални услуги. Като, например, основните са да ползват домашен помощник, личен асистент или социален асистент, а същевременно ще могат да ползват услугите на работещите в центъра психолог, рехабилитатор и медицински специалист. Ще бъдат наети 20 лични асистенти, 10 социални асистенти и 5 домашни помощници, които ще помагат на потребителите в ежедневните им домашни задължения. Услугите ще са почасови. Кандидатстването по проекта започна от днес. Кандидатстването става по документи, които раздаваме като образци, както тук в салона за касово обслужване на община Хасково, така и са налични тези образци в нашия сайт на община Хасково. Става на място, като си подадат целият комплект документи, тук на гише 4, всеки ден от 9 до 16.30 часа, от 4 юли, т.е. от днес до 15 юли. Очаква се центърът да заработи до края на юли. Той ще се намира в сградата на Бизнес Център 2. Очакванията са да спомогне за подобряването на качеството на живот на своите потребители. Русица Делева, носител на голямата награда, плакет на кмета на община Минерални бани Мимюн Искендер във втория национален конкурс с песните на Надялка Керанова, който се проведе в събота. Наградата за най-млад изпълнител получи 9-годишната Деляна Манева от село Садово, Пловдивско. Националният конкурс с песните на Недялка Керанова се провежда за втори път, като тази година бе посветен на 20-годишнината от смъртта и 75-годишнината от рождението на голямата народна певица, която е родом от Минерални бани. С организирането на това културно събитие, ние не само отдаваме заслужена почет и признателност към неповторимия талант на певицата, а опазваме и съхраняваме част от българското народно творчество. Конкурсът дава възможност за изяви на изпълнители от цялата страна и открива млади таланти, последователи и почитатели на Недялка Керанова, които ще предават на идните поколения богатството на певческото и изкуството.
Организатор на фолклорната проява е Община Минерални бани. Конкурсът се проведе в три категории – професионалисти, възпитаници на музикални училища и любители. Двама от Хасково завоюваха две втори места в категория любители. Това са Марин Стоев и Виктория Бамбалова. Хубен Хубенов от село Вагларово пък спечели специалната награда на компания Музикален свят, която включва безплатен звукозапис и разпространение на аудио и видеопродукция. Наградата за най-възрастен изпълнител получи Рисана Кавръкова от село Доситеево, община Харманли. Знаеш ли? Поради големия интерес, организаторите на националния конкурс с песните на Недялка Керанова предвиждат през 2017 година празникът да се проведе в продължение на два дни. Като във фолклорната проява в чест на великата народна певица от село Татарево ще участват и всички оркестри, с които тя е пяла. Контролна среща изиграха помежду си днес в Хасково националните отбори по плажен хандбал за юноши и девойки до 16 години. В събота представителните тимове на България започнаха подготовка за европейското първенство в Назаре, Португалия. Трети ден националните отбори по плажен хандбал за юноши и девойки до 16 години се подготвят в Хасково. В първите два дни тимовете провеждаха заниманията си по-отделно, от днес бе първата контролна среща помежду им. Както вече съобщихме, националните треньори за тази възраст са хасковите Ирина Миладинова и Самет Муртазали. В съставите за европейското първенство в Португалия пък влизат по трима състезатели от двете хандбални школи в Хасково. При юношите са Валентин Каваков, Петър Тенев и Виктор Ванчев, а при девойките Василена Шомова, Маринела Панайотова и Християна Петрова. Карахме добра физика за това кратко време. Поработихме също за техниката на самите състезатели. Сега наблягаме, имаме още 4 тренировки, значи наблягаме на тактическо надиграване, сработване вече по време на игра, имаме упражнения, които са необходими много по време на игра и работиме по този начин. Значи предимно вече наблягаме на тактическа подготовка. Жребият за европейското първенство в Португалия отреди юношите на България да играят предварителната група с отборите на Швейцария, Холандия и Русия. Девойките пък попаднаха в една група с Русия, Холандия и Испания. Амбициите за медали са задължителни. Тръгваме с гордо вдигнати глави. Децата са мотивирани, нахъсани да представят България на този форум и да се надяваме да се класират за световното и за олимпийските плажни игри за тяхна възраст. Днес на тренировките присъства Бурак Тезджан, който е представител на Европейската федерация по хандбал. Тезджан, който работи в сферата на плажен хандбал, даде съвети на българските треньори и на състезателите. Европейското първенство в Португалия от 8 до 10 юли. Българската делегация заминава ден преди шампионата. Момичетата на клуба по борба в Тополовград спечелиха отборната титла на държавното първенство на малките селища. При момчетата на второ място се класираха състезателите на Симеоновградския клуб по борба Вълко Костов. Симеоновградчани имаха еднакви точки с шампионите от Странджа Средец, но победителите бяха с един златен медал повече, което в крайна сметка им донесе и купата за първото място. 20 участника се включиха в велосъстезание по изкачване на връха Ида. Организатори на надпреварата бяха клуб по колоездене и туризъм Ида Хасково съвместно с община Минерални бани. След като преди две седмици колоездачен клуб Хасково провери традиционното си скоростно изкачване на връха Ида, сега и другият местен клуб Аида организира подобно състезание. 20 колоездачи от страната се включиха в надпреварата, която се проведе в събота. При най-младите до 19 години победител стана Стилян Стефанов. В групата до 30 години най-бързо върха изкачи Денислав Живков. Веселин Мичев от Габрово стана победител в най-масовата група от 31 до 40 години. Красимир Ченлиев беше най-бърз при 41-50 годишните, а Манол Вранчев победи в групата до 60 години. Сред най-добрите отново беше 66-годишният Никола Демирев от Казанлъжкият клуб Шампиони. Въпреки че Демирев бе най-възрастният участник, той завърши преди доста от по-младите от него, а стана и победител в групата над 60 години.
От общината домакин бяха подготвили сладка изненада за всички състезатели, като награда за старанието имаше няколко тави с баклава. Международен тенис турнир стартира през почивните дни в Хасково. Шампионатът е за юноши и девойки до 16 години. Утре започват срещите от основната схема. 32 юноши и 15 девойки започнаха от квалификациите в турнира. Надпреварата е част от календара на Тенис Европа и носи точки за европейската ранглиста. От квалификациите за стартиращата утре основна схема се класираха по 8 състезатели. Директно оттам в надпреварата пък ще се включат по 24 тенисисти в зависимост от мястото си в ранглистата и с лайлдкарт от организаторите. Утре ще започнат срещите в основната схема и на двойки. При добра организация и подходящи климатични условия двубоите на двойки ще се изиграят по-бързо и финалите ще са в петък. На сингъл по програма финалните срещи са в неделя. Какво време ни очаква утре? Вижте след секунди от екипа ни. Хубава вечер!